Клуб Елит отбеляза своята 11-та годишнина от създаването си. По традиция, преди коледните и новогодишни празници, бе организирано тържество с участието на всички гимнастички. Децата бяха зарадвани от дядо Коледа, който раздаде подаръци, поздрави всички присъстващи и пожела много успехи на децата в клуба. Президентът на Елит коментира отминаващата 2013 година. Много топли чувства изпращаме тази година. Имаме един много голям успех. Това е приемането на нашата Мирела Георгиева в националния отбор и вече е част от националния ансамбъл жени. Дай Боже, една олимпиада в Бразилия да ни зарадва. Пожелавам на всички, може би, традиционното здраве, но то е важно и да бъдем малко по-усмихнати и повече положителна така енергия да излъчваме помежду си, защото, може би, любовта ще спаси света. Сред гостите бяха Мариана Пенчева, директор на СОО Максим Горки, представители на областна управа и общинска администрация, бизнесмени, както и футболната звезда от близкото минало Божидар Искренов Гибона.